да започнем с осъзнаване на тялото. Тази практика е много нужна за периода. Осъзнайте цялото тяло, минете през торса. Направете обход на кожата. По гърба, по корема, предната част, задната част. Осъзнайте раменете. Отпуснете раменете. Осъзнайте челюстите. Отпуснете челюстите. Осъзнайте носа и пространството зад носа. Отпуснете буквално лицевата част, носоглътката, небцето и при някой от нас има усещане за възел в гърлото или буца. Позволете си да се разтвори, да се стопи. Може да отворите леко уста и с помощта на издишване през отворената уста да разхлабите корена на езика. Ако имате усещане за напрежение в главата, в тила, това ще ви помага. Отпускайте гърлото, задната част на врата. Аз ще издавам от време на време такива звуци с пиано звънче. Отпускайте сега лактите, китките, раменете. Можете да усетите, че в началото няма да усещаме за проблем в тялото. Насочите ли вниманието обаче, изведнъж се появяват натиск, болка или напрежение. Това е усещането за запушената или затиснатата в кавички чи. Наричаме още ци, прана. Независимо дали е реално запушване или е имагинерно, въображаемо. Обръщайте внимание. Игнорирайте около вас звуци, провокации, движение. Пак, осъзнайте раменния пояс, ръцете, гръбнака. Помогнете си с дишане и с чувстване. Осъзнаващо чувстване. Не на вид емоция, по-скоро осезания. Горещина, хлад, натиск, отпускане, тези неща са важни. Това е в подготовителната част на дишането. Осъзнайте носа пак, носоглътката, отпуснете очите. Нека да намалее напрежението в главата. Напрежението в гърба. Осъзнайте се стабилни. Усетете опора в долната част на тялото, особено долната част на корема, областта под пъпа. Ако сте имали широка ваза, широка в основата и можете да си представите делова колба, такова усещане. Ако се погледнете отстрани като 3D модел, може да забележите, че някои части ги има, а други сякаш отсъстват. Все едно са изтрити или все едно е недостроен модел или все едно изчертаващата програма е забива. Буквално някои от нас можете да имате усещането, че липсват части от тялото ви или от енергоинформационното поле, това, което на изток нарича аура. Обръщайте внимание как се изменя този 3D образ във вътрешния ви екран. Осъзнайте краката, глезените, ставите, ходилото, стъпалото, коляното, тазобедрените стави, таза,
от върховете на пръстите, самите пръсти, корените на пръстите на краката, през коленете, отново бедра, таз и корем. Тази делва или широка ваза, купа. Добре, преминете нагоре, осъзнайте диафрагмата, гръдния кош, ключиците, раменния пояс, отново челюсти, шия, череп, глава. Осъзнайте прешлените и целия гръбнак. Осъзнайте пак пръстите на ръцете, китките, лактите, раменете. От периферията се придвижете към центъра. От периферна нервна система към централна. Усетете центъра на цялото тяло. Централната линия или ос. Осъзнайте дясното, осъзнайте лявото. Ако ви е неудобна позата, може леко да се преместите или раздвижите. Отново обърнете внимание на дъха, траекторията на въздуха и на диханието ви. Вижте къде блокира, не може да премине. Обърнете внимание, някои места са много горещи, а други са много студени. Въпрос на пропорция в сравнителна степен. За всеки от нас е различно, естествено. Където и да се намирате, отпускайте и осъзнавайте. Упражнение с осъзнаване. Повече приемаме, отколкото налагаме нещо конкретно. Т.е. не използвайте толкова воля или намерение. По-скоро опипвайте, в кавички осъзнавайте, възприемайте. Все едно наблюдавате, сваляте данни от цялото тяло. Тези от вас, които работят на енергийно ниво, чакрите, аурата или както ги наричате, каналите, останалите работите на физическо ниво и пак от скалпа минете надолу, осъзнайте цялата глава, целият торс, целите ръце, целите крака, добийте усещане за цялост. Добре, и нека накрая да се настроим на вдишването и издишването. Това е втората част на днешната ни практика. Вярвам, че е много ценна за тези последни седмици. Ако карантината, извънредното положение или пандемичната обстановка продължат, ще са ни нужни тези практики буквално на ежедневна база. За някои от нас, знаете, това е ежедневие от години. За тези, които са нови, можете да го правите спокойно всеки ден, спокойно, сутрин, обед, вечер, няма значение кога. Тихо, шумно място, естествено, ако имате подходящо място, е по-добре. Сега, вдишването и издишването, това е практика, която е на хиляди години, става по-известна между 8, 9 и 12 век на територията на Хималаите, Тибет, разбира се, и това, което е част от хиндуистката култура или индийската култура, което наричаме също тибетска култура или будистка култура, но те не са строго будистки практики, въпреки че са свързани. Началото на тибетския будизъм е силно свързано с Индия, така че практически може да се каже, че на територията на модерна Индия са родени голяма част от тези практики. И така, вдишването и издишването, това е практика за вдишването и издишването, която е добива популярност в различни школи, места, на които хиляди хора я практикуват заедно, може и по-отделно, както сме в момента, независимо дали сме в уединение, като монаси или като хора, които пробват за първи път, обикновени хора.
като нас. Просто задачата е издишвате нещо, което не е благоприятно, вдишвате нещо, което е благоприятно. Например, издишваме горещина, ако тялото ви е горещо, и вдишваме прохлада, издишваме горещина, вдишваме прохлада. Ако има някой в тази група или някъде от дома, който чувства студ, обратното, издишвате студа или усещането за студа и вдишвате топлина. Но умерена топлина, приятна. Важното е да ви е приятно. Значи, хайде да издишваме сега неприятно чувство и дискомфорт. Неприятно чувство и дискомфорт. И да вдишаме приятно усещане и комфорт. Приятно усещане и комфорт. Ето аз ни напомням с звънчето купа. Разлейте това усещане по тялото. Добре, същото нещо да го направим с тежест. Нека да издишаме тежест. Може да е емоционална тежест. И вдишваме лекота. Издишайте тежест. Някога дишането може да е безшумно, друг път шумно. Можете да пробвате с полуоткрехната уста. Вдишването го правите винаги през носа, а издишването през устата. Добре. Издишваме тежест, вдишваме лекота. И пак, приятно усещане вдишваме, неприятно усещане издишваме. Сега, тези от нас, които се чувстват притиснати или притеснени, издишайте притеснение, вдишайте спокойствие. Вдишайте спокойствие, издишайте безпокойство и притеснение. Сега, нека заедно да издишаме страх и безнадежност. И какво да вдишаме? Спокойствие, смелост, надежда. Вдишаме надежда и издишаме безнадежност. Ако се боите за себе си, вдишайте спокойствие за себе си, за здравословното състояние и издишайте страха от болестта. Или пък самата болестност, особено емоционалното влияние върху вас. Тоест, има реални бактерии, реални вируси, нали? И възпаления при някои от нас. Важното е да изчистим емоционалното бреме. Издишвате емоционалния товар, включително лошите очаквания за бъдещето. И вдишвате спокойствие, надежда и вяра в собственото си бъдеще. Добре, хайде последно да издишаме апатия. Някой от нас не им се прави нищо или пък не им се работи. Може би изпитват трудности да възстановят нормалния си ритъм. Някой от нас има ситуации в семейството или в кариерата или в бизнеса. Нека да издишаме тази апатия, депресията и да вдишаме бодрост, вяра в собствените си възможности,
вяра в смисъла, да усетим смисъла и свежеста. Ще се справите, ние ще се справим, ще бъде по-добре, ще успеем. Вдишайте бодрост. Издишайте униние. Добре, добре се справяте, усмихнете се. Похвалете се. Признайте, че имате подобрение. Дори и да не сте сигурни. Това е окей. Доверете се на интуицията си и на естествената ви склонност да взимате добри решения, да се възстановявате. Минете пак през цялото тяло с мисълта си и вижте, има ли промяна в осъзнаването. Чувствате ли се по различен начин? Мисля, че да. Прекрасно. Похвалете се вътрешно. Изпитайте удовлетворение и спокойствие от това. Дори да сте напреднали една малка стъпчица, бебешка или дори милиметърче, напредък е утре или след няколко часа ще напреднете още. Прекрасно. И сега нека последното, третата част, заключителната част да направим. Да си представим, че всички, които страдат от напрежение, сега заедно с нас изпитват повече лекота. Всички, които са имали мрачни мисли, са просветнали, станали са по-оптимистични. Включително лекари, военни, политици. Вижте как ние изпитваме по-малко болка и напрежение и сме по-малко дезориентирани и така да си представим, че и други хора са по-малко дезориентирани. Ние се чувстваме по-добре и други хора се чувстват по-добре. Можете да пратите на хората, които се нуждаят в света в момента това добро състояние, да си представите, може ваши близки, може да пратите на хора, с които сте свързани, колеги, шефове, собственици, бизнес партньори. Това спокойствие. Добре. Ако някъде там има болни, със сигурност има и които са изложени на някакъв вид напрежение. Хора, които трудно дишат, например, защото са в скафандри, защото имат някакви дихателни маски или някакъв вид приспособление, апаратура. Усетете как те или си представете как те дишат по-леко, как изведнъж въздуха им стига, как тези спазми, които са имали или някакъв вид трудности са изчезнали, изведнъж са олекнали. Има проходимост, дишат леко, добре име. И вижте как хората оздравяват, вижте как хората подобряват характера си, стават по-оптимистични. И по добър начин стават по-работливи и правят добрите неща в този свят. Зарадвайте се отново за себе си и така. Тази практика можете да правите колкото пъти искате. В Теравада школите по света, които са наистина на 2500 и повече години, това се практикува постоянно. Така че окей, има монаси, които имат виная или там, както и да се нарича, определени процеси и процедури, наистина хилядолетия. Бих казал, че милиони хора са го практикували по света, така че е окей, може би дори в момента милиони го практикуват. Можете да правите това, особено в по-трудните дни, мрачните дни. За мен лично това е част от практиката ни. Всеки ден аз работя от наистина много години, говоря за двуцифрено число години, може би 15 или 20. Вече и преподавам това нещо наистина над 10 години, всъщност над 14. Най-важното е, че можем да правим тези практики независимо къде се намираме. Не е необходимо да продължат 19 минути, може да продължат 2 минути, 5 минути, колкото е нужно. И ако смятате, че тази практика може да помогне на някого, пратете му я. Дори да не издържат тези 20 минути, мисля, че 2 минути да издържат, е окей. Може би след 5 дена ще могат да издържат 4 или 5, след 2 месеца, 8, 10 минути и така. Желая ви да останете и да бъдете здрави, да оздравеете, ако имате проблеми.
Помнете, издишваме емоционалното тегло и вдишваме емоционална лекота и така. Има хиляди разновидности на тези практики, поне стотици, лично аз знае и водя. Важното е, че това е нещо, което може да практикувате. За повечето от нас, естествено, особено тези, които се учат традиционни школи, това означава връзка с учител, посвещение и така нататък, но вярвам, че в момента света минава през едно такова посвещение, тази транзиция е нужна, така че да имаме респект към тези практики, да имаме респект към тези, които ги практикуват уважение, да имаме почтителност, да имаме обич, да усетим тяхната обич или тяхното алтруистично чувство към нас е достатъчно. Да станем проводими и някакси ние да станем център на такъв тип алтруизъм, съчувствие, обич към хора, които не познаваме или поне спокойствие, това е нужно. И от този вътрешен мир, който расте в момента във вас, мира ще се разпространява във вашия свят и така постепенно ще става едно по-добро място. Със сигурност мира е свързан и с това оздравяване, което е толкова нужно на всички. И така, няма да се разболеем. Така че оставаме в тази почтителност, в едно благодарствено усещане и продължаваме. Хайде, до скоро!